Няма ли да си ходиш? Ходи, бабки, майката! Няма кой да те чека, путка мая! Ако си наблизо ще смачкам, да знаеш. Ставай самахай, ставай самахай, Ще чакаме. ставай самахай, ставай самахай. Кратко, точно и ясно, влязли и изко става тясно. Ставай и се махай, няма чакай, клякай и го поеми. И добре на запомни, махаме глави. И ако не се търпи, стани се разходи. Бъса къса, баса пръска, блъска, да го издържиш не можеш. Каската вече те пита, не ли си ходиш? И ако не се усещат, се подсещат. Време е да се прибират, зъбките ще се събират. Къде са ти зъбите? Ще питам след това. Отивай да те види майка ти преди това. Много си ми тъп, плек, не мога да издържа. Става и се махай, казах веднага. Бузите надоле, гащите са боли. Чули, не дочули, не чули, чупим с коле. Не дей ми се надува и не дей ми се превзема. Щот ще дойда и акъла ще ти взема. Още ли си тука? Бягай, ще те хвана. Бригадата голяма, всеки бие кът за двама. И искаш напреде да ти дам стока. Ще има бам-бам, ако изпуснеш срока. Полицай тяга белезника малко по-надолу. Мой човек пакети тика в час пика. Аз едва задържам тая рима на